Бойко Борисов чрез доверени лица контролираше контрабандните канали за цигари и дрога по времето, когато беше главен секретар на МВР. За поста му тогава лобираха хора от групировката СИК, а парите дойдоха от сръбския наркобос Сретен Йосич. Шокиращите разкрития направи един от подсъдимите по делото Килърите, което е в очакване на присъда от Варненския апелативен съд. Процесът следи нашият репортер Иляна Шишкова. Добър вечер, Иляна. С кого успя да разговаряш днес? Добър вечер от Варна. Днес всъщност беше последното заседание на втора инстанция на делото Килърите. Имаме проблем с връзката с Иляна Шишкова. Нека да видим видеото, което тя засне по-рано днес. Трафикът на дрога и контрабандата на цигари са допирната точка между СИК и сръбският наркобос. А Бойко Борисов добре познава основателите на трибуквената групировка Твърди Кеца. Думите бяха към Сретен Йосич, че имаме едно наше момче. Не е изгустиран, по жаргон диалект, не е изгустиран, ще го направим там някакъв в полицията да слуша. Това бяха думи на хора от СИК. Разбира се. Питайте го също, господин Борисов, за отвличането на сина му на Венци Стефанов. Той не даваше ли информация към господата от СИК? Как, кого и към кого ги насочваше по-скоро да търси така нататък. А той беше главен секретар. Мисля, че тази работа беше негова. Той да издирва, не. Шокиращите твърдения на Кеца продължават. Бойко Борисов и СИК принудиха Славчо Христов да им прехвърли собствеността върху СИБанк, твърди подсъдимият. Ти какво си мисля, че това е минало за минало? Нека да видят някои хора, където по-разбират от... които им стискат, да разроват малко, да видят къде е кучето. Как го натискаха? Как така, като му се изсипваха през ден в ресторант? Аз съм бил и аз там на тия срещи. Защо не го каже той? Защо не кажат за енергетика? Още по това време как продаваха Шано? Защо не каза за тотото, за черното тото? Как меткаха агнетата при Коце Мацав в Петрич? Връзките на Борисов с остатъците от СИК продължават и до днес, категоричен е подсъдимият Костов. Вече обаче става въпрос не за приятелства, а за завладяване на бизнес. Питайте го, той ще каже кеви маргините, кеви маджо, кеви, който искате, кеви и брендо. Ето го брендо, аз не го познавам брендо. Той го познава, мисля, че по-добре от мене. Кеца разказва още, че чест гост дума на Борисов по времето, когато той бе главсек на МВР, е бил и Румен Николов пашата. Изключително силни признания и разкрития. Иляна, всъщност ти следиш процеса Килърите от самото му начало. С кого още успя да разговаряш днес? Добър вечер от Варна. Да, наистина това е първото интервю на Васил Костов, Васко Кеца. Днес първото си интервю даде и Георги Вълев. Помня на нашите зрители, че и двамата имат доживотни присъди заради убийството на шуменския бизнесмен Румен Рачев и търновския адвокат Петър Лупов. Георги Вълев днес бе категоричен, процесът срещу него е политически и поръчков, защото ГЕРБ, цитирам, диктатурата на бившия режим в лицето на Бойко Борисов, искаха да овладеят моят бизнес. За спомен и минало, което Бойко Борисов и бившите управляващи са искали да прикрият. А Цветан Цветанов, нека да напомним, че влезе в бившия парламент именно от Великотърновския многомандатен район, е искал да овладее един проспериращ бизнес. Днес беше последното заседание във Варненският затвор по делото Килърите. Нека да напомним отново, че то се гледа там, тъй като се оказа, че в морската ни столица няма достатъчно голямо помещение, в което да се поберат шестима подсъдими, над 20 човека съдебна охрана и почти също толкова адвокати. Развръзката предстои на 27 февруари, когато съдебният състав, председателстван от Илия Пачов, каже своето решение. Вариантите са три. Първият вариант е той да потвърди досегашните присъди, които са три доживотни, една 17 години, една 4 години, да върне делото за ново разглеждане от друг състав в Шуменския съд, макар че според много хора, тъй като става въпрос за организирана престъпна група, делото трябва да се разглежда в специализирания съд в София. Или третият вариант е да оправда част от подсъдимите съдебния състав или да по-тежки наказания, така че за сега това от тук. А още от интервютата с Георги Вълев и Васил Костов нашите зрители могат да гледат утре сутрин. Добро утро, България! Репортерът ни Иляна Шишкова за шокиращите разкрития на един от подсъдимите по делото Килърите, което е в очакване на присъда от Варненския апелативен съд.